Здравейте, приятели от Биобадеми! Днес съм дошла да ви покажа нашата градина. Цъфнала. Правя това клипче за хората, които искаха да видят градината и за които казваха, че няма в Североизточна България бадеми. Ето ги, нагледно. Вижте каква приказка. Бадемовата ни градина по площ е 300 декара. Сега отиваме при нашия тракторист Бат Миро. Ето го, отпред. Той се грижи за косенето на градината и за много други работи, естествено. Но в момента е време за косене. Изглежда има авария, защото ме прати за части. Сега ще отидем при него да ви каже някои неща за градината ни. Намираме се между град Каварна и село Българеево. Ето го, типичният тракторист с цигарата, естествено. Бат Миро, здравей! Авария ли имаш? Кажи здравей на всички почитатели на Биобадемите. Здравейте!